И здравейте, приятели, ви отново сте с YouTube канала на Неизвестното Хикс. Аз съм Антонио. Идеята за днешния клип идва от там, че исках да си направя едни такива геометрични тела на 3D принтера, с които да обяснявам по-лесно в уроците в интернет какво представлява пирамида, какво представлява куб, какво представлява паралелепипед. И си помислих, така или иначе искам да ги пусна на 3D принтера, защо да не ви покажа горе-долу как става това. Исках да покажа процеса от изчертаването на геометричните тела, през вкарването в апликацията на 3D принтера, до накрая 3D принтираното геометрично тяло, и се надявам да е интересно и полезно. Първо, що се отнася до 3D чертането, може да го направим в всякакви различни софтуери, може да го направим в Blender, който е безплатен, може да го направим в Tinkercad, може да го направим в SketchUp, в онлайн версията, която също е безплатна, и всъщност днес ще използвам нея. Освен геометричните тела, те да не са просто така произволни, а да кажем, че искам куба да ми е с размери метър на метър на метър. Да имаме 1 кубичен метър. Разбира се, не може да го принтираме 1 кубичен метър куб в реални размери, така че трябва да използваме мащаб, което пък е хубаво, тъй като когато използваме мащаба, пък може след това да обясним на учениците какво е мащаб и да покажем всъщност този куб метър на метър на метър, след като бъде мащабиран, с какви размери излиза. И тъй като принтера, максималните размери, които може да принтира, ако не се лъжа, за този модел са 24 на 24 на 24, това са сантиметри. Разбира се, трябва да е по-малко, а пък за учебна цел не е нужно да е по-голямо, да кажем от най-голямата страна да бъде 5 см. Така че ще използваме мащаб примерно 1:20. Така че основният ръб на куба ще ни стане 5 см. Така, какво ще си направим първо? Аз казах куб, обаче хайде да си направим една пирамида, отново с основа, която е квадрат. Този модел, който съм си пуснал тук, всъщност е в сантиметри, така че правим си една линейка 100 см, след това още една 100, то отново и затваряме тук. Ето така и така образуваме така наречения surface. Правим си основата метър на метър, височината, ето тук от средата на диагонал, отново ще дигнем едни 100 см и след това ще си свържем, само че преди това ето това ще го изтрием тук. Ще изтрием тази линия, защото след това когато експортваме, тази линия се оказва проблем при принтирането, така че трябва да е ето така. Само помощна да ни бъде тази линейка и след това си пускаме и си правим околните стени. Преди последната искам да си изтрия тази тук по средата отново, както казах, да не създава проблеми. И сега тук затваряме пирамидата. Хоп! И ето го нашия 3D модел. Какво ще си направим? Аз ви предлагам да кажем един цилиндър. Какво имаме? Имаме ето съркъл. Цъкаме точката и то ни пита за радиус. Сега ако диаметър искаме да ни е 1 метър, радиуса трябва да ни е 50 см и след това да си го вдигнем отново на 1 метър. Всъщност, хайде да го направим малко по-висок. Хайде да бъде 1,50 м. 1,50 м ще бъде висок, ето така. И ето ни всъщност в програмата Bambu Studio на Bambu Lab. Вкарали сме си нашия цилиндър. Сега то ни е разбрал, разбира се, ние сме чертали в сантиметри, но то ни е разбрал, че моделът е в милиметри. Казахме, че от началото искаме да си направим мащаба 1:20. Следователно, ето тук, ако натиснем на цилиндъра и след това дадем Scale, какво трябва да напишем? Трябва да го смалим. Вече сме го смалили 10 пъти. Сега трябва да го смалим още един път, за да стане 1:20 мащаба. И всъщност тук трябва да дойде на 50%. Напишете долу в коментарите защо на 50%, каква е математиката зад това нещо. След това ще дадем Slice Plate. То ще ни каже, че няма проблем. Казва ни, че printing time е 32 минути. Заедно с да се подготви принтера всъщност за принтиране, общото време ще бъде 45 минути. Хайде ще натиснем Print Plate. И сега ни пита какъв цвят. Я да видим какви цветове имаме. Цилиндъра. Червен искаме да е, черен, кафяв или... Хайде да бъде червен. Защо не? Един червен цилиндър. Хоп. Искаме ли таймлапс? Да, защо да не искаме? Искаме таймлапс. И даваме Send. И сега трябва да почне на мелодийка такава. Хоп. Ако е полезно подобно съдържание и искате да видите още, всъщност ето това тук е един 3D модел на една дървена къщичка, реален 3D модел с японски сглобки. Ако ви е интересно подобно съдържание, напишете долу нещо в коментарите. Да, Антонио, бихме искали да видим как се дига тази дървена къщичка. Между другото, safety advice, не пипайте дюзата, много е горещо, 220 градуса, не ме питайте, как знам. Също така, изчакайте хубаво леглото да изстине преди да извадите 3D модела.
Мисля, че е готов, така че сега ще чуем мелодиката, която аз много се вълнувам така като я чуеш, защото знам, че е готов и се вълнувам като дете на Коледа, където ще отиде да си отвори подаръците, защото модела е готов. Така че да се заслушаме и сега ще чуем. Ето е мелодиката и сега, разбира се, като едно малко дете, Антонио тича към принтера, защото изделието е готово. Слушайте ме внимателно, не пипате дюзата, не пипате и леглото, защото е топло. Казах ви го, сега слушайте ме какво ви говоря, не ме гледайте какво правя. Махаме това леглоце. Ето го нашия цилиндър. Ето ни го и купчето. Казахме, че диаметъра трябва да е 1 метър. В мащаб 1:20, като го премерим, трябва да е 5 см и той е 5 см. Децата ще кажат, добре, да аз как да си го представя, че това примерно е метър на метър на метър. За да видим нещо колко действително голямо е, трябва да имаме нещо до него, с което да направим някакво сравнение. Така че тук съм принтирал едно човече, което между другото не ми е най-добрият 3D модел, който съм направил. Ето виждате, че не ми е най-добрият 3D модел. Няма значение. Това човече, когато застане до мисля, че съм го направил горе-долу малко по-високо от 1,50 м, може би 1,60 м, колкото да кажем един ученик. И когато ученик пита, добре, да колко е голямо всъщност това нещо, ето го нашето купче метър на метър на метър и ето го човечето, което е високо, примерно колкото него. И сега, примерно, може да използваме това и да кажем, ето това е 1 кубичен метър дърво. И ако знаем, че този 1 кубичен метър дърво тежи, да кажем, 600 кг, момчето или момичето застане до нашето дървено купче и се опита да го вдигне, може да си представи как това е толкова голямо и това тежи 600 кг вече, има някаква перспектива. Та всъщност учениците се учат на мащаб, перспектива, 3D, чертане, софтуер, STEM урок от всякъде. Между другото, този клип не е спонсориран от Bamboo Studio, но ако Bamboo Studio го гледат случайно, искат да спонсорират, нямам нищо против. Най-де стига толкова съм обяснявал, пак казвам, абонирайте се за канала на Известното Хикс. Тук, в Facebook, в TikTok, а вече и в Instagram и ще се видим в следващия. Чао!